Дай една уда. Руси. Човек. Дръж само мъжки, дръж само. Тук на меко говорим. Ще залупам с фараша по главата. Руси. Градът, в който Дунавът се прави селфи, преди да продължи към Черно море. Тук улиците са толкова аристократични, че ако не внимаваш, можеш да се препънеш в някое величествено бароково здание, докато си търсиш дюнер. Русенци са хора с вкус. И към архитектура, и към храната, да не говорим за кафетата, които са повече от светофарите. Ако случайно срещаш някой, който говори с мекора, не се чуди, не е от Франция, просто си е русенец. А пък ако чуеш някой да спори къде е най-хубавата шкембе чорба, най-вероятно си попаднал в средата на семейна драма. Русенци ценят добрата храна. Дори най-изисканият господин с бастун и цилиндър може да бъде видян с джунер в едната ръка и шкембе в другата. Русия е като малката Венена, само че без нужда от самолетен билет. Русия има повече кафенета, отколкото са хората в града. Ако си мислиш, че можеш да минеш по главната без да поканят на кафе, лъжеш се. Тук кафе се пие по 3 пъти на ден, сутрин за събуждане, следобед за социализация и вечер, защото просто така правят всички. И разбира се, Русе си има и Дунав. Или както местните го наричат, нашото си моренци. Русе. Градът на историята, кафетата, мекотура и хората, които знаят как да живеят с вкус. Ела за сградите, остани за храната и върни се за кафето. А Дунавът, той ще я чака тук както винаги.